поговорим малко повече с Тончо Томов, който е наш събеседник днес в студиото и е директор на Национален център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте. Много ни е приятно да сте тук при нас и да обсъдим тази интересна тема. Нека преди да поговорим конкретно за този стандарт, който е разработен, да ни кажете вашето мнение по отношение на цифровото неравенство в България. Цифровото неравенство е един все още недостатъчно осъзнат проблем, но той води след себе си много последствия. И икономически, и финансови, и психологически, и социална изолация, и отпадане от пазара на труда. Всъщност това е неравенство в достъпа до дигитални технологии. Но то не е неравенство само между хора. То неравенство между предприятия, неравенство между региони, неравенство в геополитически план между сектори, между географски региони, държави. И това, което наблюдаваме е, че все повече се засилва това цифрово дигитално разслоение на хората в обществото. Общо взето, нашите изследвания показват, че около 30% от населението, около 15% от работната сила се намират в стадии на така изолация, социална изолация поради много ниско ниво, почти липсващо ниво на дигитална компетентност. А стандартите, изискванията, технологиите навлизат във всички области, не само в работата. Навлизат и в личния живот, в начина на обслужване, получаването на административни и други услуги, начина на купуване на продукти, в комуникациите, взаимоотношенията между хората. И с навлизането на тези технологии това неравенство все повече се изостря и представлява много сериозен проблем. Всъщност, един вид дигиталното неравенство представлява вид социално неравенство. Да, то е вид неравенство, социално неравенство, но то има връзка с други неравенства. И финансовото в материалното положение между хората, неравенство в образованието, в достъпа до пазара на труда. Ако щете и в здравеопазването, достъпа до информация, до възможност да намерите информация, която ви интересува относно вашето състояние. Във всички области. Защо този цифров преход е важен от икономическа гледна точка за пазара на труда и не закъснява ли той у нас? Какво можем да направим, за да дадем един по-бърз ход на влизането на цифровите технологии? Цифровия преход, дигиталната трансформация са ключова задача, която ключов стратегически въпрос, който и Европейски съюз изведе на преден план. Всички държави, включително и България, приела свои национални документи, програми, концепции в тази посока. Той е безспорно изключително важен за конкурентоспособността на икономиката, на предприятието, на хората, за всичко, което се случва в сферата на бизнеса, то ще стъпва на последните достижения на технологиите, цифровите технологии. И предприятията, които не отделят достатъчно внимание, забавят този процес, са обречени на отпадане от световния пазар, който все повече се глобализира. Ситуацията в България, за съжаление, показва, че около 60% от фирмите, които сме изследвали, изследвахме над 130 фирми, се намират на ниско или умерено ниско ниво на дигитализация. Това означава, че са в някакъв ранен етап на преход от аналогови данни към цифрови данни, че се дигитализират само отделни процеси, няма обща цифрова свързаност. Само около 9% от предприятията така
отговарят на принципите на дигиталната трансформация, където се променя мисленето, бизнес моделите, променя се начина на взимане на решения, настъпва цифровизация на всички процеси в фирмата. В предварителния ни разговор с вас засегнахме новите технологии, изкуствения интелект, значението им за пазара на труда. Готов ли е българския пазар на труда да прегърне новите технологии? Мнението ви наистина беше интересно. Да, пазара на труда отразява реалните и бъдещите потребности. Проблема е, че се скъсява все повече интервала между реални и бъдещи. Бъдещето е сега. Всъщност нямаме никакво време да подготвяме бъдещи специалисти, да готвим сега за реалната ситуация и за бъдещето. Вече говорим за навлизане на изкуствения интелект, който на практика ще промени характера на труда, ще промени характера на професиите. Изобщо някои професии ще изчезнат, други ще се трансформират. На този етап дигитализацията променя основните задачи, функции, които се изпълняват на работното място. 90% от хората, които сме изследвали, казват, че са претърпели технологични промени. Променили са се около 40% от задачите, функциите, които изпълняват. Но с навлизането на изкуствения интелект, което е в обозримото бъдеще, ще се променят изискванията към качествата на хората. Сега човек предлага две форми. Физически труд и интелектуален труд, когнитивен труд. Изкуственият интелект с възможността да се кодират множество дейности, рутинни операции, които се повтарят, ще навлезе в много професии, за които не сме подозирали. И те ще променят своя характер или ще изчезнат. Такива професии могат да бъдат икономисти, банкови служители, държавни служители, търговци, счетоводители. Изобщо там, където може да се кодира част от когнитивната дейност, тази област ще бъде заета от изкуствения интелект. Това не означава, че ще се отпаднат работните места, ще се намалят. Напротив, ще се увеличат работните места, но с нов тип умения на хората. Умения, свързани с критично мислене, творческо мислене, умения, свързани с възможности за анализ. Изобщо характера на работата ще бъде по-друг от този, който се осъществява. Няма да бъде рутинна, а ще се осъществява в непредвидима среда, в постоянно променяща среда. И качествата на хората, свързани с умения да работят в условия на сигурност, промяна, ще бъдат изключително важни. Специално от гледна точка на служителите, колко опасна може да бъде една дигитална изолация за работното им място? Наблюдаваме някои типа хора. Хора, които са напълно дигитално изолирани поради липса на образование, ниска грамотност и така нататък. Те са около 15% от обществото, от населението. На пазара на труда има около 40% служители, които работят с готови продукти, готови софтуерни продукти. Те имат определени изисквания, те се обучават по тях и само 9% могат да създават нови решения, да търсят начин да комбинират такива продукти и 5% са творците, които създават нови дигитални технологии. Тези хора, около 40%, ако не се обучават, ако не следват развитието на технологиите, дигитализацията непрекъснато притиска пазара на труда, притиска изискванията към уменията. Ето сега около 60% от работните места, от позициите, които сме изследвали, изискват напреднало и високо специализирано ниво на дигитална компетентност.
което почти 19% от хората го притежават, към които е отправено. Това означава, че останалите не отговарят на стандартите, на променящите си изисквания в работата. Така че всеки човек, който забави развитието си, не искам да влизам в темата за учене през цял живот, но всъщност непрекъснато утре ще трябва да се усъвършенстват, да следят новостите и да се адаптират към тези нови изисквания, нови продукти, нови подходи в работата. Иначе са застрашени от отпадане от пазара на труда. И това, в тази посока са и националните документи, които са приети, европейските. Например, сега предстои една инициатива, която е поета в плана за възстановяване и развитие. В следващите няколко години около 500 000 работници и служители ще осигурено е финансиране, ще стартира много скоро, чрез ваучери ще се осъществява това. Около 500 000 работници и служители ще бъдат обучени. Вие какво мислите за тези ваучери? Достатъчно ефективни? Опита до сега показа, че не са много достатъчно ефективни ваучерите. Целият въпрос е в тази кампания да се включат и работодателите, действително да се насочат хора, които имат нужда от основна, базова, повишаване на дигиталната компетентност. Ваучерите са един инструмент, един механизъм. По-важно каква е мотивацията на хората, какво ще е учебното съдържание, начините, по които ще се обучават хората. Така че въпросът е на начина на изпълнение. Не просто във ваучерите, те са един инструмент, който ще се предостави. Но ако всичко това стане формално, както наблюдаваме до сега много подобни дейности, няма да има ефекта. Това са над 170 милиона евро, които ще бъдат инвестирани. Изобщо работодателите, въпреки че проблеми има и в образованието, което изостава от бъдещето, но работодателите трябва да инвестират и да предприемат мерки много сериозно. Ключов проблем са бариерите, психологическите бариери в хората. Всеки човек има бариера, страх от неизвестното, но по отношение на дигитализацията наблюдаваме много сериозни бариери. Те са свързани именно с недоверие в собствените умения, притеснение, тревога, че няма да се отговори на изискванията. Другата бариера е това, че трябва да се полагат допълнителни усилия за овладяване, и то не допълнителни, а постоянни системни усилия за учене и овладяване на нови технологии. Хората се страхуват да не загубят работното си място, а ние говорим за преход към дигитализирани работни места. И хората и психологически, и чрез обучение и под друга форма на подкрепа трябва да имат възможност да осъществят този преход. Иначе има опасност много хора да загубят работа си в условията на този преход, ако не бъдат подкрепени на време, а и също и пазара на труда да изпитва. И сега изпитва много остри потребности от хора с дигитални умения. Тъй като засегнахте въпроса за образованието, нашето образование, първо училищното, после висшето, готово ли е да отговори на потребностите на пазара на труда по отношение на дигитални умения, знания, компетенции? Това е дълга тема. Обсъждаме много години. Прави се нещо, но не е напълно. Образованието по принцип е малко по-консервативно, по-тромо, по-бавно. Нещата се случват вече с изключителна бързина. Това, което трябва да направи образованието и висшето, е да първо да приближи обучението до практиката. Тук и работодателите трябва да имат отговорност да се обучават моите хора в реална среда. И второ, по отношение на висшето образование, на всяка цена трябва да се търсят възможности за въвеждане на модули, да се разделя учебното съдържание на единици,
т.е. на микроквалификации. Наблюдаваме, че голяма част от младите хора не им случи по два пъти, по три пъти да имат едно висше, второ висше или изобщо не им случи 4-5 години. Те търсят някакви сертификационни системи, търсят нещо, което им трябва, което ги интересува. Така че разделянето на... И това е голямия проблем за висшето ни образование и начина му на финансиране. Това е европейска политика. Разделянето на образованието на микроквалификации, които да дават кредити, които като ги обединиш да можеш да валидираш и степен на образование, примерно. Минал си някои микроквалификации, натрупал си кредити, явяваш се на държавен изпит. Но по-важно образованието да се насочи към потребностите и на всички поколения. И на възрастните. Образованието, висшето образование се вторачва в студентите. А се остава една огромна ниша от хора, като казвам възрастни, разбирайте над 18-19 години, хора, чието знания за 4-5 години вече устаряват. И имат нужда от преквалификация, нова квалификация или квалификация в друга сфера. Той няма да тръгне да учи, ако е завършил бакалавърска, да учи друга бакалавърска още 4 години. Той има нужда от кратки форми на обучение, 6-месечни, едногодишни, микроквалификации, които да надградят уменията, които има до момента. Образованието, за съжаление, страни от ученето през целия живот. От гледна точка, тъй като ни остана много малко време, исках да коментираме и тази тема. От гледна точка на финансирането на подобни курсове, сертификационни модули, отворени ли са работодателите да инвестират в служителите си с цел да придобият техните служители тези изискуеми умения? Да. По-голямите компании, тези с международни участия, са отворени и провеждат такава политика. Голямия проблем е при 90% от българските фирми, които са малки и средни предприятия. Там трябва да се научат и да ги подпомогнем и с инструменти и с финансови средства да се сдружават. Да се сдружават в такива клъстери за развитие на умения, да се сдружават в центрове за технологично развитие. Сега са изключително интересни тези секторни квалификационни фондове, където могат да сдружават средства. Не всяко едно предприятие да се спасява само за себе си, а предприятията в даден сектор, в даден регион да се сдружават, за да развиват необходимите дигитални умения. Много ви благодаря за този разговор. Беше наистина интересен и полезен. При нас беше Томчо Томов, директор на Национален център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара.